Мездра ще бъде домакин на областното първенство по хандбал. Надпреварата е част от програмата на ученически игри 2017. Двубоите ще се играят на спортната площадка на средно училище Иван Вазов. 7 отбора ще спорят за първото място в три възрастови групи от 5 до 7 клас, от 8 до 10 и 11 и 12 клас. При момчетата за този етап от надпреварата се класираха съставите на средно училище Отец Паисий Враца, основно училище Христо Ботев Козлодуй и домакините от основно училище Христо Ботев Мездра. Два отбора ще мерят сили при юношите. Това са съставите на профилирана природоматематическа гимназия Академик Иван Ценов във Враца и средно училище Иван Вазов Мездра, а при средношколците за първото място ще спорят отборите на профилирана природоматематическа гимназия Академик Иван Ценов Враца и средно училище Христо Ботев Козлодуй. Областното първенство по хандбал стартира на 24 март.